Здравейте! Добре дошли в моят бюти канал. Ако искате да видите как се прави този грим, то тогава останете с мен. Здравейте отново! Вече поставих своята основа, така че сега ще продължим с веждите и след това сенките на очите. Thank you.
материали, които използвах за направата на този грим, можете да намерите по-долу в описанието. Това беше всичко от мен за днес. Очаквайте в следващите седмици много интересни видеа с гримове и ревюта. Не забравяйте да се абонирате и да лайкнете това видео. Чао!